Хора, играем крайница. Където сега ще се заплюме. Не знам хора, сега като борим и нещо стана клипчето. Трябва да почнем от начало. Нещо. Играем на крайница, сега Петю брои. О, не, ние сме в Дабакро, спокойно. Тия коли ги виждате, те просто сами се карат. Сами се движат. Toto място ме подволодява. Стой бе! Не бе! Идва! Бързо! Ако можем! Идвайте! Бягай! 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 Аз искам да се заплюя. Аз вие не ме слушайте. Аз ще бъда първи и като ви кажа стоп. Тихо. Тихо. Беби, чакай! Стоп играй! Аз съм стоп игра! Защото аз умалях. Аз умалях! И съм стоп пауза. Аз вече не искам. Не. Да плют! Само си аз опитвам да търся всички, а всички се заплюват. За мен! Ай друг да брои! Качи крилицата, брат. Не, няма да броя аз. Няма. Трибуната, брат, ти видя. Хора! Камък, ножица, хартия. Окей, аз броя. Тан, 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 тан. Кой да? Ай, бори. Почна! Бяги. Той почна в входа. Няма в входа, не, бе, съм. Няма! А ти като се кри? Аз не съм. Брат, виж какво направя. Какво? Няма в входа. Лъвът загус. Ай, другия. На детско входа, Сиро, бързо!